го е криво трънесо. Оги лебедката помага тука. От една як. Много силно. Ето сега. И трябва. Там нагоре се прегоре в полята. Така. Ще обърне ли Валио ренегада днес или няма да го обърне? Това е 50 на 50, горе-долу като дали че ви жираф на Витушка. Или че го видиш, или няма го видиш. Че го изтърве. Че го изтърве, опитва се. Това не е като нашето, още така. Каратска ливада не е като нашето. Как до нищо друго не е. Малек потъртене. Леле, майко, леле, майко. Вземете си машина със скорости, бе. Аз съм го попрекнал. Пусти малко назад да обърна, че не мога да вземе до боя. Така, метни го горе храстите. Това е китайска физарядка, където прави Слави. Много помага на черния дроп. Да, пазим се, че миналия път сетих се. Оги няма какво го мислиме. Гледай го, гледай го, гледай го. Макар че ги върши това време си пътишното. Опа, да, утепа го. Славчо! Снимай го, снимай го! Съди го, бате! Това беше нарочно!